Здравейте! Днес ще говорим за двигатели с вътрешно горене. В този урок вие ще научите да проследявате по схема действието на 4-тактовия двигател с вътрешно горене и ще дискутирате екологични проблеми, предизвикани от отработените газове на двигателите с вътрешно горене, както и такива, свързани с топлинното замърсяване на околната среда. Така, какво е двигател с вътрешно горене? Двигателят с вътрешно горене е вид топлинен двигател, при който горивото се възпламенява и изгаря вътре в самия двигател. Енергията на горящите газове при тяхното разширяване се преобразува в механична и се използва за задвижване. Работното вещество е смес от въздух и гориво. Горивото може да бъде бензин или дизел. При възпламеняване на горивната смес в цилиндри с бутала, заменящи нагревателя, се отделя количество топлина Q1. Охлаждането се извършва чрез изхвърляне на изгорелите газове в атмосферата. Откривателят на 4-тактовия двигател с вътрешно горене е Николаус Ото. Той е само германски инженер, който създава своя двигател с исково запалване и свиване на горивната смес през 1861 година, а през 1876 година заработва първият му 4-тактов двигател, за което получава помощ от Тойген Ланген, германски инженер. Този тип двигател е в основа за направата на 4-тактовите двигатели и до днес. През 1864 година заедно с Ойген Ланген основават първата фабрика за двигатели в света. В днешно време тази фабрика е позната като Deutz AG. Двигателя с вътрешно горене на Ото взема златен медал на Парижкото изложение през 1867 година, където е представен за първи път пред публика. През 1877 година Николаус Ото и фабриката му за газови двигатели патентоват откритие 4-тактов процес. Двигателят на Ото се нарича 4 тактов, тъй като буталото в цилиндъра извършва 4 различни движения. Първи такт или първото движение е смукване, номер 1, в което буталото се изтегля надолу и при отворения смукателен клапан работният обем на цилиндъра се запълва с горивната смес. Втори такт е свиване. Смукателният клапан се затваря и буталото свива горивната смес, движейки се нагоре. Трети такт е работен такт. Сгъстената горивна смес при този такт се възпламенява от искра от свещ. Горенето е съпроводено с отделяне на топлина на газовата смес, която достига висока температура и налягане, в резултат на което се разширява и изтласква буталото надолу. Следователно, газът извършва полезна работа и за това тактът се нарича работен. Четвърти такт е изхвърляне. Изпускателният клапан се отваря и изхвърля изгорелите газове, след което се засмуква нова горивна смес и процесите се повтарят. Двигателят с вътрешно горене на Ото се охлажда по два начина – въздушно или водно. Охладителят поглъща топлината от отделената при изгарянето на горивото топлина, която не се преобразува в механична работа. Температурата на изхвърлените отработени газове е доста по-висока от температурата на въздуха в околната среда. За съжаление, двигателите с вътрешно горене са основен замърсител на атмосферния въздух, на първо място поради изхвърлените вредни вещества. При изгарянето на горивните смес в цилиндрите на двигателите протичат химични реакции и се образуват отработени и изгорели газове, които са въглероден диоксид, въглероден оксид, азотни оксиди, въглеводороди и вода. Въглеродният диоксид предизвиква парников ефект, въпреки че той не е токсичен за хората.
Въглеродният оксид е силно токсичен, тъй като вдишан през белите дробове достига до кръвообращението и се свързва с хемоглобина в кръвта. Азотните оксиди са причинители на киселинните дъждове и на смог и увреждат дихателната система. Въглеводородите са молекули на частично изгоряло гориво, реагирайки с атмосферните газове под действието на слънчева светлина, те се превръщат в вредни продукти, като озон и други дразнещи дихателните пътища продукти. Един от начините за намаляване на замърсяването на атмосферния въздух е автомобилите да използват каталитичен преобразовател, наричан още катализатор. Той представлява устройство, което намалява изпускането на най-вредните газове. Катализаторите в съвременния автомобил преобразуват по химичен начин, чрез окисление, най-вредните замърсители, като въглероден оксид, азотни оксиди и въглеводороди, в безопасни за здравето азот, водни пари и въглероден диоксид. Коефициента на полезно действие на топлинните машини е под 40%, което означава, че полезната работа на топлинните машини е малка за хората. Под 40% от горивото на топлинните машини се преобразува в електроенергия в електроцентралите, в енергия на движението при автомобилите. Останалите над 60% отделени в околната среда предизвикват топлинно замърсяване, което променя климата и е вредно за растителния и животински свят. За домашна работа на страница 95 от вашия учебник да отговорите на задача първа и задача трета. Очаквам домашните ви работи.